Да. И здравей, дами и господа! Аз съм Сезар 01, тук е приятеля ми Тролер Да. и сега ще вкарам играта Hunger Games. Нашия профил Happy 3 Minecraft Friends. Абонирайте се. И харесайте видеото. Да. Добре, започваме. 8, 7, 6. Добре, бягаме или тръгваме? Ами, обираме честото сега да прощай. Добре, 3 за 1. Бързо. Тук двойни често им. Аз това ще ми то. И бягай. Взех почти всичко. Аз взех броня. Взех почти една кожена броня. Хайде, бързо идвай. Къде са, бе? Бързо, ето ме, ето ме. Ето ме, Айде, бързо. О, чакай, аз пък какъв Иваня, ти си казваш, да ни казвам, ми си с като ми. И знае, обърках се с един друг приятел, снимаме документи. Защо не мърдаш? О, не, чакай. Да, бързо, си лагнал, къде си? Видях. Аз имам 4 гъбени супи. Аз не... Ники бъде. После, когато избягаме, ще си ги поделим. Окей. Така, ние ще ви покажем какво има. Има тайни честове. Така. Включително да са тайни да види. Виж, пример, ще ви дам един съвет сега. Внимавайте. Нещо построено Да. и има Влизате чест. в него и търсите чест. Искаш ли почнаха за заздравяване? Да. Вземи Къде? Вземи ти един лък. Ама ня... защо не ги взимам? Изрази ми дал тази броня. Ти си с тебе, човек. Много е. Отиди другата къща. Добре, чакай, че... Аз другата, така да по-бързо да експлорваме. Къде аз нямам в тази? Аз взех още един чест. Каска. Ти си каска. Това е кожна. Мали! Обърках. Не. Да имаш бутуши някакви. Да, върху себе си единствено. Дуплик. Тук провери. Тук какво е? Нищо няма. Някаква празна, някакво мазенце. Виждам края на мапа. Виж тук има кораб, човек. Оле, не ходим ли към него? Сега. Аз не бъда на един Да видим тук в замъка. Разрушения бъде. Да, добре. Ще има доста да ходим. Да имаш меч в теб. Не, единствено една пръчка. Аз имам две поръчки. Айде, идвай. Ти в едната, аз в другата страна. Аз в коя? Виждам някакъв. Еnchanting table. Един чест нямам. Един чест няма. Чест е отгоре. Сещам се какво трябва да правим. Джумпим. Няма как. Чак почти. Стигна до чест. Диамант. Тролер! Да. Какво правиш сега? Къде си? Искаш ли меч? Аз взех честа, един диамант имаш. Добре. Хора... Това ли да бъде епизода? Не. Добре, значи... Вземи меч. Къде? Ама златен, нямам друг. Окей. Аз ще се бия с хората. Какво да правиш? Ще се бия с хората. Добре. Добре, Тролер. Чакайте, че малко ми бълва. Хора, това представля Hunger Game. Да покажем поне цялата игра, какво кажеш? Да. Виждам един човек. Изкарпим. Мали, двама са! Майко, умри, бе! Аз така, бой! Аз го бия с ръка, защото нямам друг. И аз убих много. Убих го, мечът за мен. Вземи си бутушките. Ела, бързо! Бой по това! Бързо! Бой! Какъв е то? Минава по стените. Да го! Какъв е Ще ме уби! Още малко ще ме уби! Не, уби ме! Ти си имал диамант. Да? И аз го убих него. И той ми даде диамант. Оле, всичко взима. Право ти си доигра играта, това.
Има много дървени мечове, много брони. Я ти, я то само ли ти демата? Дори ми златните бутушки, моите са. О, злато. Добре, ама не ми достига за меч, даймонд меч. Ти какво очакваш, Diamond е най-рядкото. Аз нямам ни дърво, трябва ми дърво за... Ами имаш клечка, бе. Не бе, трябва ми дърво за... workbench. Ами, в замъка има workbench. Вярно. Ето. Може да се качи, ако искаш. Не може да се копае. Някои мапове не може да се копае. То всички не може да се купуват. Някой може. Аз гледах един ще копаеше в къща. Добре, това сме аз, тролер е. Да, това съм аз тролера. Извинете, този глас, това е майка ми нещо. Да кажа само играем в сервера Кейнет Кров. Да, Близки сервера, ако искате да влезете много. Добре, благодаря, бяхте страхотна публика. Аз правя един Iron меч. Опа. Добре, продължавам с Iron меча, аз тръгвам, но колко мъртви има? Не знам, а ти спря ли видео? Аз само си го убих. Чакай да видя какво правят. На коя арена си? 10-та, не помниш ли? Не, чакай. Ще влезна да те спектейте. Добре. Ти така да ме гледаш от високо ли? Да. На креатив ли си или на? Не знам. Арена 10 ли вече? Да. 13. Значи 13. Тук съм се качил, аз отивам да търся другите. Колко са мъртви? Spectator 1. Ако искаш се телепортни до мене. Ти на креатив ли си? Как са? Сега ще чета. Като си спектейтър на креатив ли си, кажи на публиката. Знаеш как ти беше на тук? За сега тук ми е Бадама на 12. Паролата няма да ви кажа. Добре, хайде, телепортваш ли се? Аз тук... Я отиди там, къде си ти? Ти виждаш ли го замъка? Чакай, стой там при замъка, как си идвам? Намерих там чест. Чакай, първо да вземе нещата от чест. Някакъв идва майка там. Чакайте, че ми избървам. Оле! Вече така не гледам, но поне намерих злато. Не къде беше замък. Нещо за хранене има. Ти при замъка ли си? Не, почти стигна. Чакай, че трябва да си... Къде си? Ти при замъка ли си? Да. Добре, аз сега се качвам. Аз съм видях. Ти спектейтър ли си? Да, аз съм на 30. На креатив ли си? Да. Не, лета само. Иначе нямаш айтеми, нали? Няма айтеми. Аз не съм на креатив, си имам сърца само. Това е като спектейтър. Само лети. И не можеш да биеш хората. Може. Къде си? Аз влизам в замъка. Значи. Намерих пещ. И това нищо трябва. И няма какво да пече, освен някакво жълто. Тук има месо, чак му да се нахрана. Тук има нещо стане на рок. След където. Добре, тролер, Ела. Виждаш ли се където е? Честа. Чакай само да го намеря къде е чест. Дето е към полината, дето е. Бе. Дето е към морето. Дето е към морето, бе. Насам. Обърни се на обратно. Знам, видях къде е честа. Не, ето така друго е, човек. Идва някакъв. С енчантът вече. Какъв инчант? Каменен енчантът. Аз имам железен. Очекива целия е... Къде? Долу е. Отива сега на морето. Намерих тази чест. Можеш ли да го отвориш? Не мога. То е някъде отива. Я го последвам този. Май съм насочи към тебе, човек. Аз съм горе, съм се скрил.
Чакай сега. Готви си. Явно това ще ми е края на живота, не знам. Къде си, бе? Аз съм горе. Бързо, бързо към спална ти към новото често. Той така че се нагоре. Бързо слизай. Аз слезна. Аз ще се чукай сега. И хапни нещо, просто умре. Аз съм напълно бич. Да, ама си на 13 кръв. Нами и се регенерира. Чакай, така, да. Он е бухов да видят. Това не това така. Дай, там. И да знаеш, супер, ето се. Ние горе-долу ще снимаме за сървъри, ще снимаме сървайвали. И когато накрая се свърза с това лан, че нещо връзката му е лоша с лана. О, сега съм така още малко често и всички ще се оправят тук и ще се. Не, чай. Няма никой на спална. Али, живи са 5. Мъртви са 10. Ние сме били 15 човека. Не е интересно. По-хубаво, когато сме пълен бъл. Кажи ми, кога се... Не, няма нищо. Някой забравя ли нещо? Или те убират? Сега като стане нощ всички често и се отгубят. Отдел, не знаеш. Дойдат всички тука, да знаеш. Всички ще дойдат. Да. Така че ще вземеш колко можеш повече. Аз вземам диаманти. Кажи кога ще... А сега ли вече? Не, чай, аз така. Когато се присъли с това. Той ще пише 6. Идва някакъв! Айде! Целя, почти. Къде? Видям. Бегай. Какво? Бъги! Лаги! Добре. Не. Ти нали си спактейта? Да, и... No, има и тук. Не ти казах, че иди.